Prisa su vám ten diskomfort mi. Zkusil ti to nekomfortno. Všichni za tvoře. Taká, taká. Dobré došli vo vtorý epizód od Bebetu s Biberona v Ome TV. Помня да ви казах, но предният епизод беше разделен на две части, тъй като се получи доста дълъг клип. Така че предстоят ви близо 20 минути, още забавление и срещи с готини хора. Разбира се, ако искате още на тази поредица, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да получавате известия, когато качвам. Също така, ако се нуждаете от отстъпки в OZON.BG, може да използвате моите промокодове HexWinter и HexWinterPC. А сега ви пожелавам приятно гледане. Здрасти! Здрасти. Здрасти! Не съм лоша. Да, бе! Да, бе! Не, не съм. Чакай, как сказваш? Шашко! Как? Шашко! Мхм. Случайно да не стримваш в YouTube? Не, стримвам! Mm-hmm. От Ютуб си. Shadow Hills беше. Майда! Добре, не, познахте. Много яко! В момента си имам нещо против да ви включа. Не! Супер, откъде сте? На колко сте? От Пловдив на 14. FBI, open up! Всички са от Пловдив днес. Супер, еми радвам се, че не ме скипнахте. Желая ви лека вечер и чао, чао. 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 Чакай, че аз вече се чуда. Сополите ли да си шмъркам или бибата да шмъркам? А, така да дървам. Аз чао, бе, бати готиното, бебе. Денся и какво друго правя, бе? Танцуваш, се решиш, мучиш. Всичко, което трябва. Падна ми. Падна ми! Не съм я изплюл. Да, бе, не я изплюл. Тейте ми някакво направи. Брат, падна ми! Рога ми бе! Бах ти, джуките, брат. На колко си, бе? Ти! Ти ще си ми гаджето. На мене си гадже! Там се обажда, брате, бронхита. Кво викаш? Ревърс педофилия. Мама педофил. Чай малко ще загърна. Аз добра тука съм като в сауна. Свали 20 кг. Акаш ли? Не, пишкам. Колко ти е дълга пишката? Че не мога поява, че му... Колко? Колко твоята вик? Ти как ще го зафанеш за пишката, бе, фич? И какво да го захвана? Бау-бау! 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 А... Боже господи! Защо? И после, аз съм учил хората на лоши неща. Те показват среден пръст на бебе, разбираш ли? Чакай малко, тия неща не бяха ли банавал тука? Да показваш такива... Не го репортва, си го намира, имаш и сотка. Аз не мога и да го репортна. Спри с това, моля те, дискомфортно ми е. Искаш ли да ти стане комфортно? Ще ти затворя. Здрасти! Кой си ти, бе? Шашко! Мучива се. Здрасти! Shadow Hicks! Ко става? Чак, Shadow Hicks! Ама съм Шашко, бе! Да, бе, да, бе, Шашко! Ей, Shadow Hicks! Как тако става? Снимаш ли? Снимаш ли, снимаш ли? Да, да, снимам. Нещо против да не да, да, задължително да на... Да, да, сващаш. Откъде сте, на колко сте? Чакай, чакай, моля? Откъде сте, на колко сте? Аз съм на 15 и се казвам Георги и съм от Русе. И той Анатолий и от Русе и е на 10. Брат, Герд, съм видеята, брат. Наистина, си още, аз ти гледам видеята. А в момента вие какво правите, че гледам два геймърски стола, имате нещо? Да, ние сме в гейминг, в смисъл в зала. А, супер, много яко изглежда. Да, и тъкво си оправям телефона и някой си гледам на телефона с Shadow Hex, ебачи. Не, какво цъкам само?
И в момента цъкам и CS. Найс, да ги биете! Ай, мерси! Добре, айде аз ви оставам. Чао, лека вечер! И на вас, и на тебен. Шашко, в момента снимаме Оме Тизи. След това ще играем в Асмофобия. Ако искаш, тука сме. Там сме. В Дискорд сме. Близо. Здрасти! Здрасти! Не знам, правим си колко. Здрасти! Как си? Стой така. Ани, хубаво. Добре, че? И аз на колко сте? Какво се смеят? Ани, не мога да хочам. Брат, тъмън като ми беше казала на колко ще я питам, искаш ли да си ми гадже, да видя какво ще каже. Що скипна човек, щях да падна. Здрасти! Видя ли го как се раздигна? Или го как издиша? Той като Дарт Вейдър издиш. Здрасти! Е, това е въртов чек, 100% човек. Не си ти. Кой? Снимаш ли? Какво? Бра. Бра. Чех, снимаш ли? Май! А, опа! Чек, не, не си, снимаш ли? Снимам нещо против да те включа. Не, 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 включай, давай. Оле, те питай му дали братовчет му го е казал. Понеже много ми причаш на едно момче, ти ли си онзи братовчет, който той ми каза, че е влязъл да ме търси? Не, мисля, само влезах е така. А, чок, добре. Да. Човече... На колко си, откъде си? Ами аз съм на 11, съм от София. А, найс. Човек, не мога повярвам. Значи, търсил съм ти с часове, обаче сега просто е така влезнах. Сериозно ли си? Ма то винаги така става, то винаги така става. Да, да. Смисъл... Ох, да се радваме, че все още снимам, защото вече веднъж ме баннаха днес и малко омето така се правят на интересите. Ага. Хубаво, ай. Айде, чао, лека вечер. Пич, ако ти ми беше бебето, ще да те хвърна 14 години, колкото го запараш. А, шадале! Шадале, брат! Holy shit, колко време те търса! Маре, брат, годната обичам те, обожавам те, носия. Кой ти е казал, че съм тук? Къде, приятели, братчет? Чакай, него е! Да, той ни каза, ние се засягахме с него. Вика, братовчет ми влезе да те търси. Брат, ти си най-яки, обожавам те. Мерси, мерси. Ти на колко си, откъде си? 0-10 съм, ще повярваш това. Еми да, за лечи ти. Добре. О, чай, че сърцето. От Пловдив съм. Найс, майна таун отново. Да. Жив и здрав, брат да си. Това ти е любимата ще... храна. Манджат грозде. Ми, като цяло всички плодове обожавам. Браво. Да си жив и здрав, брат. Обичам те. Ловче и за тебе. Лов. Може да очакаш плодова салата на следващата тези. Аз ще продължавам напред. И така, утре съм на живо, между другото. Знаеш. Добре, ще те гледам. Ще те гледам. Айде, бабай! Айде, бай! Ти пусни да търсиш път. Шодоле! Здрасти! Шодоле! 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 Брат, ти преди ме скипна! Знам! И съжалявах, съжалявах и те търсих. Кво става, как си? Майко, майко, о не! Това е сън, това е мечта. Майко... Майко... В момента снимам нещо против да те включа. Не, нищо против нямам. Човек, но... Майко... Еми, а иначе откъде си, на колко си? От София на 14. Супер найс. Да. Герам, имаш геймърски слушалки, какви игри цъкаш? О, значи... Сам много не цъкам, защото повече излизам навънка. Защото почнах да спортувам, иначе... А, какво спортуваш? Тенис на маса. Найс, трябва да те бия някой път. Или ти мене. О, майко, шадре. Е, точно вчера си направих хилка, даже ми е тука. Новата хилка, значи направиш, ще поведя.
Иначе... Еми, някой път, като идвам в София, ако се засечем. Да, иначе, примерно, Minecraft, Valorant, CS, понякога Yu-Gi-Oh, GTI. Nice. Доста от твоите поколения изобщо даже не са чували за Yu-Gi-Oh, бих казал. О, майко. Аз живея до аниме магазин. Еми, хубаво, аз ще оставям. Радвам се, че не ме скипна. Да. И можеш да се очакваш във видеото. Добре, много благодаря. Беше ми приятно. Бабай и на мене. Здрасти! Васко! Ще ти изпа памбуските. Добре. Как сме, какво става? Била. Коя случайност да се падне? Ами, в момента снимам и съм може би от 2 часа тук. Предполагам. А, нещо против да те включа? А, не, нямам против. Ама много ми странно точно сега. Ами, когато рай малко очакваш. Така. А, на колко си, откъде си? Учумен съм, на 13 съм. Моля! Нещо си подранил с мутацията на гласа. А, не. Ти че се струва. Какво прави монстър? Ами, монстъра в момента те чува. Каза, че да, седи. Да, знам, предполагам. Заради това. Какво да прави, знаеш го? Пропилява си живота, миличкия. Айде, чови. Тръгна да ми затвара мизерника. Много се радвам, че се видяхме, Васко. И аз, мерси, че не ме скипна. Чао, чао. Да, защо, чао. Ти ме скипваш ли, монстъра? Падна и някога съм в омеда задължително. Е, бах ти лоша. А, Васил! Това е Васил Калинчев, не! Не! Това е, не, това е, това е шо. Кой? Това? Жива. Бате, чакай малко! Това ти ли си, бе? Аз ли съм? Бате, после почва да се съмнява. Но прилича на него. Да, бе. Не, това че, че. Бате, това веро ли си ти, бе? Давай да залагаме! Това е Васил... Не, брат. Бате, гледай ти, но, но всеки ден ти гледам видеята, ако си. Аз съм. Чакай, че се зачуди малко. Клипна, много е врата. Нима да не ме скипнеш! Скипна ли те, бе? Майко, брат, майко, всеки ден ти гледам видеята и гледам ти ролплей, всичко ти гледам. Разбираш, стримове, всичко ти гледам, брат. Майко, nice. Брат, ти сам видео ли правиш? Да, нещо против да те включа? Не, нямам никакъв против, брат. Майко, никакъв. Кога ще го пасваш? Ами, понеже това вече е втори запис, най-вероятно към края на месеца. Яко, яко. Значи, брат, майко, никой не съм вярвал, че ще видя в момента ми, това е мечта, брат, бати. А с монстъра говориш ли? А, той, той те чува в момента. Яко, кажи му, че него гледам видеята. Какво, но, какво че разбрах? На мен ми гледа видеята, аз го чух. Кажи му, че неговите видеа гледам. А, добре, супер. Така и трябва. Дадеш дизлайк. Добре, добре. Даде ли дизлайк, ти кога ще има пълно вече, че това ми е любимото, това разбираш много. Чакай, я, повтори, че това ми говори нещо и не чух. Педобер, кога ще има? Ами днес имаше педо. Днес ли? Трябва да видя, защото съм виждал канала. Защото това ми е буквално любимата игра. Една от любимите. Да, днес имаше. Добре. Еми добре, аз ще ви оставам. Благодаря, че не ме скипна и пожелавам лека вечер. И на теб, брат. Чао. Ай. Ехо! Кво? Чуваш ли ме? Да. На колко си? На 18. Искаш ли ще ми гадже? Не, благодаря. Аз защо? Е, другото момиче иска. Ай, да съм на тли! Джеси, како? Супер! Откъде сте? От София. О, близо сте ми! Посвършиха хората, бе. Гаси! И тя прави така с устата. Искаш ли? Васе издадаха, че си във омето. Вау! Това става, бе? Малей, на мен ми е мечта да тъвида човек. Е, някакво момче преди малко, преди 2 минути точно. Еми, той доста ме скипва, честно казано. Де, ама това си е техен проблем. Ами, нищо, вече се препотих да съм загърнат с това нещо. Като да, ма лесно се познаваш, между другото.
Еми, няма как да го направя по-трудно, човек. Освен ако не сложа някой друг заместител върху мене. О, мале, много са кефа, че те видях, брат. Нещо против да те включа? Не, не, нямам. Супер, откъде си, на колко си? Сопот на 16. Найс. Хубаво, брат. Цъкаш ли някакви игри? Ми, GTA и CS. Даже ние с теб, между другото, сме играли. GTA. А, супер. То утре ще правим паркури, ако ти се цъкат паркури. Не, може. Добре. Айде, хубаво, чао, брат. Чао, лека вечер. Айде, чао. Здрасти. Шалохи! О! О! Здрасти! Значи! Значи! Така! Би трябвало при малко да беше видял едно момче, но смица с леко къдрава коса живее до аниме магазин. Да! Така! Този е много лош човек! Що? Много е готин! Значи... първо, докато... Като те намери първия път, му викахме, кажи много поздрави от нас, еди, какво ще е, що си. То, и той се спря и дискорда. И сега Еми, какво да се прави? Явно сте му надули главата, не знам. Да. Еми, супер, ако нямаш други въпроси, ще те оставям. Не, нямам. Добре, супер, еми, лека вечер ти пожелавам и... Лека. Пак ще се видиме. Чао. Лещи! Нищо ни дреме. Директен скип. А не, те как скип. Как си? Добре ти. Ясня, колко си? Според теб. 12! Ладно. А колко ти питах, дрем? 12 ли си? 13. И, близо бях. Как ти се казва кучето? Дейзи. А? Тиши! Дейзи. Мяу! В момента снимам видео, нещо против да те включа? Не. Добре, супер. Ами, айде чао тогава, како? Ще видиме пак. Да, чао. Не мога да повярвам, че не ме е скипна човек. Ама тя буквално се едно тръгна през сяква да те скипва и после прелести телефона. Аз ти казах чао како. И така, хора, до тук ще приключваме с този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още мене, забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите под един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме сидите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до скоро!